Позволете ми да ви върна 2 години назад. Датата е 15 април, когато катедралата Нотр-Дам избухна в пламъци. Къде бяхте тогава? В колата бях. Връщах се от фамилната си къща, когато чух по радиото, че Нотр-Дам гори. И първата ми реакция беше да се опитам да продължа по пътя. Опитах да не се поддавам толкова на тази огромна емоция. Представили ли сте си, че ще видите тази катедрала в пламъци? Никога. Към края на моя мандат като главен архитект на Нотр-Дам, от голямо значение беше да превърнем катедралата в едно сигурно място. 13 000 посетители идват всяка година и за всичко се бяхме погрижили. За пожарната сигнализация имаше датчици навсякъде, необходимата апаратура, за да се отговори на всякакъв риск при пожар. По-добре не можеше да бъде направено. Пожарът мистерия ли е и тя разкрита ли е вече? Не, това е мистерия, която не се разкри. Не се знае нито защо, нито как тази катедрала избухна в пламъци. Всички причини за пожар бяха елиминирани. Късо съединение. Невъзможно беше това, освен ако след това не са правени някакви други инсталации. Всичко се е случило отвън. Няма никакво нахлуване вътре. Не можем да разберем какво е станало. Казва, че не е виждал катедралата в пламъци на живо, но болката от случилото се е огромна. Две години след опустошителния пожар, сега тече реставрация. Може ли да се възстанови катедралата в автентичния й облик след такъв пожар? Да, за тази цел се правят много анализи за дълбочени проучвания и установихме, че е напълно възможно да възстановим без никакво колебание сводовете, кулата стрела, скелета, което е чудесно. Президентът Емануел Макрон даде срок от 5 години за възстановяване на катедралата. Този срок достатъчен ли е? Остават още 3 години. Ангажиращо е. На следващия ден след пожара всеки казваше куп неща. Някои казват 10 години, други 15, 30. Държавата не трябва да се ангажира. Това е един вид политическа критика. Президентът каза, не може 30 години. И каза 5, можеше да каже 6 или 3. Но така или иначе на петата година хората ще се завърнат в катедралата и ще има църковна служба пред органа. Там ще има работа за поне още 10 години. Така че няма да се приключи толкова бързо. Но важното е, че в катедралата ще се върне животът. На какъв етап е реставрацията в момента? Всички дървета вече са били набавени и се започва да се работи. В никакъв случай няма да се изсече гората на Франция. Откъде са тези дървета? От територията на Франция ли? От гората на различни региони на Франция, предимно от северните райони, защото имаме нужда от дъб, големи дъбове. За 100 годишни, дори 200 годишни дървета ли става въпрос? Не, защото открихме нещо. Открихме, че старинният скелет на сградата е изграден от дървета, които не са били сухи, а зелени. Тоест, отсичали са ги през есента и са започвали да изграждат скелета през идващата пролет. Така че необходимите дървета са наблизо 80 години. Те трябва да отговарят на определени критерии, но е лесно да се намерят. Диаметърът е около 20-30 см и височината от 12 до 15 метра. Ние сме проучили всичко. Средновековният скелет е направен блестящо и сега ще бъде направен по същия маниер. Няма какво ново да се добавя. Много работници, дърводелци, строители работят, за да изпълнят нещата в срок. Така че на петата година емблематичната кула стрела трябва да бъде изградена и мисля, че петелът ще бъде на мястото си. Нотр-Дам е емблема за всички, които работят по нея. За тях това е изключителна сграда. Това са хора, които се раздават както професионално, така и емоционално. Те дават цялата си енергия, на която са способни.
За французите, а и за всички хора, катедралата Нотр-Дам е емблема, символ, внедрен в историята на Франция и Европа. А за вас лично какво е? За мен на първо място шедьовър на готическото изкуство в архитектурата. Това е нещо уникално и според мен това изкуство никога няма да бъде надминато, както по отношение на строителството, изграждането на скелета на сградите, така и от гледна точка на изключителния обем. Това е необикновено изкуство, изключителен момент от архитектурата. Отблизо следи реставрацията и е убеден, че като бъде завършена, това ще бъде празник за цяла Франция. Аз ходя там и сега често. Навсякъде има строителни материали, скеле, но виждам как се правят нещата, че се напредва всеки ден. Любопитен съм да видя резултата, но не съм нетърпелив, защото не искам да се върши толкова бързо всичко, защото няма да мога да видя всичко. Бенжамен Мутон смята, че катедралата е спасена. Още повече, дори е спечелила нещо. Целият свят е показал, че е привързан към нея и тя е специална. Французите взеха ли си урок след този пожар? Има урок, който можем да си вземем и това е да се подсили пожарната защита. И другото много важно нещо е, че обектите от културно и историческо значение не принадлежат на някакъв елит. Те принадлежат на всички. Световното културно наследство принадлежи на хората, независимо, че експертите се грижат за него. Така както лекарите се грижат за хората и ги лекуват от болести. Важно ли е да пазим културното наследство? Културното наследство е като дете, което произлиза от поколенията. Епохите изчезват, но остават монументите. Това е еволюцията на обществата. Запазването на културното наследство, независимо дали то е в Азия, Европа, Америка, трябва да произлиза от човешкото самосъзнание. Въпреки, че не принадлежа на културата, от която са тези монументи, аз съм категоричен, че има една методология, както лекарите лекуват хората, било то в Азия или Африка. Всички те са все човешки същества. Винаги има проблеми и те са същите. Така е и в реставрацията. Методологията е една. Първо трябва да има познания, да видиш какво трябва да се поправи и след това да го направиш. Просто е. Трябва да се научиш да гледаш дълбочина. Това е на което уча моите студенти. А как реагирате, когато има застрашени културни обекти? Те са застрашени по две или три големи причини. Лошо поддържане и политически причини. Има обекти, които са в опасност заради религиозни политически конфликти и това го има навсякъде. Мисля, че запазването на историческите обекти от културно наследство е въпрос на отговорност. Знаете, че в България също има обекти, принадлежащи към световното културно наследство. Какво мислите за тях? Наследството на всяка една страна има неоспорима стойност и не е необходимо да познаваш културата на дадена страна, за да уважаваш нейното наследство. Категоричен е, че човечеството се е научило да съхранява културно-историческите обекти и е убеден, че изкуството е това, което ни води към вечността.